Какви са рисковите фактори, предизвикващи преекламсия? Преекламсията е животозастрашаващо състояние за вас и вашето бебе, но за съжаление не знаем достатъчно за това какво я причинява и кой е изложен на този риск. Най-вероятно е да получите преекламсия при първата си бременност. Ако това се случи, то е възможно състоянието да се повтори и при последващите бременности.